Здравейте, приятели на Strong Shredded, с вас е Ян Гърков и Борис Подолев. В днескашното видео, приятели, ще ви покажем 4-степенно менюто. Това видео ще бъде разделено на две части. В днескашния клип, приятели, ще ви покажем протеинова баница и протеинова разядка. 4-степенно ще бъде менюто, защото ще структурираме празнична вечеря. Цялостна празнична вечеря, която ще бъде изцяло съобразена с вашите протеинови нужди, за да може да изградите хубав мускул дори по време на вечерята. Първо ще започнем с баничката. Това, което видях от канала на Marion Bar, изключително много ми хареса протеиновата рецепта, която той беше приложил. Малко ще я подобря, ще използвам колилото, ще използвам малко по-различни продукти и ще вкарам нашата любима пастърма Брезола. Ето тази смес, която ще ни е необходима за нанасянето на нашите блатове. Сега, какви ще са нашите блатове? Нашите блатове, приятели, ще се бъдат ето тези симпатични лавашчета. Вече ги знаете от нашите клипове, показвали сме ги много пъти. Ще ни трябва и една ето такава патълка за мазване. Разбира се, към цялото това нещо, за да може ние да го приготвим, ще ни трябва една тавичка и една хартия за готвене. Ето така изглежда хартията за готвене, която успяхме да купим от Lidl. Хартията за печене ни трябва, за да не мажем тавичката с мазнина. Опитваме се да направим баницата супер нискокалорична и направо започваме с приготовлението. Това е една цяла кора лаваш, която е разделена на две части. От нея ще направи 4 банички, които ще са напълно достатъчни. Сега искам да си представите, че сте на празничната вечеря. Независимо дали ще е за Коледа, дали ще е за Нова година, вие обаче сте супер стриктни към диетата си, искате да си запишете абсолютно всичко. Обаче баба ви е направила много яко баница, пресягате се към нея, виждате как всички идват от нея, обаче тя не влиза в нашите макроси. Какво е вашето решение? Вашето решение е да изгледате този клип, да се абонирате за канала ни и да видите как правим протеиновата баница с Ян. На края на това видео, приятели, ще има всички калории и всички макронутриенти, които ще съдържа тази баница, затова че ще знаете абсолютно до грам, до последния макрос колко и какво сте изяли. И сега да започваме с приготовлението. Взимаме си малко зехтин, много малко, капваме върху четчица може би, съвсем малко зехтин, че си капвате и си го размазвате хубаво по кората. И вече сме готови да сложим от плънката. Започваме. Thank you.
Сиренцето, заедно с червения пипер и солта, ягнята ще смачка в отделна купичка трите ячица. Трябва хубаво да смачка за моята ячицата, да се сварят едновременно по цялото сесна. Не знам да видим какво ли се случва с баничката. Покажа невероятно едно нещо, на което се вижда само един път в годината, а това е новогодишната баница. Нямам търпение да го опитам. Как му хай? Ма това ще се разтопи. Няма бе. Искаш ли право така? Е, попка, ево, брат, значи бухна си наистина. Много яка баница. Както видяхте, вече изкарахме тази невероятна баница от фурната, също така разядката ни е готова и цялото това приготовление ни отне само 20 минути. Общо взето нещата, които направихме, имат супер голямо количество протеин, супер ниско калорични са и стават за вашата празнична вечеря. Идеята на тези храни, които показваме, е когато седнете на празничната вечеря с вашите приятели и роднини, просто да се насладите на самата вечер, а не да се чудите как да отказвате на роднини и приятели това, което те ви предлагат. Сега Борката ще обясни колко точно калории и макронутриенти съдържат тези две бебчета, за да можете да се знаете. Дай, значи, приятели, извинете ме, че гледам в телефона, но съм буквално изненадан. Честно казано, тази баница ме шокира. Това цялото нещо има 680 калории с 80 грама протеин вътре, с 80 грама въглехидрати и само 6 грама мазнини. Ще видите макросите сложени на снимка някъде тук. Между другото, искам да ви кажа, че горе в картата може да намерите старият ни клип от Lidl, в който както и с клиповете, които правихме за вас, като структурирахме мини от най-близкия магазин, който се намира примерно до вас. 700 калории, 80 грама протеин, 80 грама въглехидрат. Тук сме още по-добре. 518 калории с отново 60 грама протеин. Въглехидрат е още по-нисък, тук имаме 10 грама въглехидрат. Мазнините тук малко се дигат от яйцата, които са към 30 грама. Ще видите отново всичко това на снимка. Това беше, приятели, от първата част, в която ще приготвим 4-степенно меню. Тук виждате две от ястията, които направихме току-що. Така че във втората част, приятели, ще видите основното ястие заедно с салата снежанка, която ще бъде отново протеинова. И Борка. И противната снежанка е, за да ви пораснат големите царите. Веднага се абонирайте за канала и влизайте да изгледате и следващата част, за да може да знаете какво да ядете на Коледа и Великден и празниците въобще като цяло. Така и завършваме.